Крехко свинско с ориз и лапът, приготвено за 0 време в мултикукър. Виж как го направих. Започвам като включвам моят Instant Pot на функция Sauté и го оставям да загрява, докато нарежа свинският врат на малки хапчици. Когато уредът индикира, че вече е достатъчно нагрят, добавям зехтин, може да бъде и олио, разбира се, и запържвам месото за 3-4 минути без да го разбърквам, за да може да хване апетитна коричка. Докато изчаквам месото, си подготвям лапада, на който махам жилката по средата, тъй като е доста твърда. Вместо лапад, разбира се, може да използвате спанак или пък изцяло да пропуснете зеленията. Освен лапада, аз ще нарежа и 3-4 стръка пресен лук. Ако имах и чесън, бих добавил и него, но тъй като нямам, ще сложа просто и една скилитка, обикновен стар чесън. Когато месото вече е запържено от всички страни, изсипвам една чаша ориз, която съм измил предварително. Запържвам и него за 1-2 минути, след което заливам с част от водата, за да мога да деглазирам дъното на съда. Това се прави, за да не загори храната по дъното, когато се готви под налягане в последствие. Добавям и останалата част от водата, зелениите, овкусявам с сол, черен пипер, червен пипер и голямо количество джоджан, който много харесвам на аромат. По желание може да сложите щипка кимьон или пък малко лют пипер. Затварям и готвя 5 минути под налягане, след което оставям за 15 минути без да изпускам налягането. Едва тогава щракам клапата, за да излезе остатъчната пара и сервирам. Ами както видяхте, бързо, лесно и вкусно, месото става изключително крехко, оризът е перфектно сготвен, без да се е разкашкал, така че опитайте и ми кажете в коментарите как се е получил при вас.